Пауза. Да, нивото. Не си представяш си. Да, нивото на една страна. Как дранчи заваличето? Руска сила, японска сила. Руска сила, японска сила. То освен японска и руска сила, аз друго не виждам. Има ли другите? Има ли други? Освен руски и японски, има някакъв други. Има. Това, на който наистина пише джип. Врунглен. Making in United States. Of United States? Има и още ни, които много отдавна произвеждат джипове. Чай, че сме учат. Англичаните. Англичани. Да, то се е... Land Rover Defender. Всичко с ровър. Що е Да. Пази са, пази са. Пази са, каскадора да не вземе тръгни там. Само с А не бе, там трябва да се път. Айде, опитай. И то ще пробва, ама... Не. Направо се забил от тази. Като пировките умлят. От тук във воля на бензостанцията всичките. Изгорихте резервар на автора. Трябва. Нор, не, брат. Направо забрави. Поне ще го малко е, Нор. Поне докато ти си го вкарал в калта да има където се качи. Стига, не де, моля се. Дай назад малко, ще мръдне. Чуй, няма парене. Тук вече никой не може да мине, брат. Къвто и джип на дойде, аз славам това. Единствения вариант да минеш е щупиш нещо с много яка да. Он е оранжевия пук, ще мине. Кой? Оранжевия пук. Утре сутринта идваме и го минава. Сутринта говоря сега. Събале, Кой пуха? Хора с двата блокажа, бе. Он е оранжевия. И 10 блокажа да е, гарантирам от тук няма да. И лаза няма мини на вътре. Като пред на мостовите и какво да и 8 бе. И лаза няма мини, брат. Но той лаза по принцип няма да мине. Искаш ли още да снимам? Той всяка това се изучава, не да ми видяли. Ама няма да го Дай, Китай е близо. Ще ми чупим се, бах ти камата. Точно по средата на носа машина. Да закачаме, да. Шалък и стара човека. Я бутнете малко назад. Искаш да те дръпни малко на ръце? Даже ако искаш да му вдигнем. Или да те бутнем ударят. Да, ти можеш, бе. Малко бутне. Дай да бутаме, аре. Да буташ, да се гърка. Той е легнал точно напред на задна точка. Изкара вода отзаде. Ще изкараш вода след това. Пладенче на То тук и вода имаш по едно време. То всичко става еднородно. Тук единствено Сабалян може се. И то първите 2-3. Другите пак. На минус 8 градуса тя ще школи цялата. Бе, още като минахме нивата, спря там, а? Где го взете? Слави? Иди го заснеми от другата. Само тук разготе водата. От другата страна колелото му къде. Да те закача да слабо изпаса, не ще става. Не мога да закача полиспас.